Здравейте, приятели! Аз съм тук отново да ви разкажа за един продукт, който промени света и който е по много добра технология направен. Патентована технология, акумулица, акумулиране на силата от природата и всяко действие на този продукт започва от устната кухина и така по-лесно стига до кръвта, за да се получи по-доброто действие върху организма на хората. Ако искате да разберете какъв е този продукт и каква е тази технология, и тези 15 броя продукти, които могат да ви помогнат за различни здравословни проблеми, пишете ми отдолу телефон за връзка, коментар, в лично съобщение или под видеоклипа, както прецените, мили приятели. Но все пак аз искам да ви помогна да разберете и вие. Чао и хубава нова седмица!